аниме културата завладява сцената на Aniventure Comic Con 2019. Какво е да се преобразиш като любимия си герой, разказват косплей артистите Ирина Цапрева и Алекс Зин. Самата дума косплей произлиза от двете думи костюм и плей. И както се предполага, съчетава в себе си костюми, изработката на костюми най-често, понякога само носенето им и игра със съответните костюми. Аз обикновено описвам косплея като нещо между актьорско майсторство и костюмография за аматьори. Косплеят обикновено е по-скоро хоби. Има хора, които са успели да го превърнат в професия, но обикновено тези хора са единици. Ами за мен е много важно героя, който избирам да пресъздам, да изглежда по начин, по който на мен ми допада, защото все пак ние ще ги носим тези костюми. И освен това, много искам и персонажите да имат някакъв характер, да са по-интересни. Тъй като обикновено търся герои, които са с по-женствена структура, за да отиват повече на моят тип тяло. А миналата година си избрах мъжки персонаж, висок мъж с остър лов нос и голяма брадичка. И за да бъда въпросния мъж, си отлях протези, специален грим за цялото лице. Сложих подплънки от рамене до конструкции в обувките, които изглежда като нормална мъжка обувка, обаче вътре е скрит 10 см ток за повдигане. Често ми се случва персонажите ми да са негативните, защото винаги тези са ми били по-интересни още от малък. Тези, които всъщност съм правил по-често и съм по-познат с тях, са Жокера на първо място, който може би съм носил около 10 на пъти, защото ми е толкова любим персонаж още от малък. Освен това, от една изключително известна американска игра, Borderlands се казва, главния злодей Хендсъм Джак. Да, за мен много са ми любими комикс жанровете, като цяло на DC вселената. Освен това съм изключителен почитател на режисьора Тим Бъртън. За мен той е едно страшно вдъхновение. И като цяло много и от компютърните игри, които също играя през свободното ми време, така има персонажи, които ми се набиват на очи, така че горе-долу нямам точно специфичен жанр. Ами много варира по отношение на от костюм на костюм. Има костюми, които отнемат по 3 месеца да бъдат изработени, има и такива, които могат без проблем за една седмица да бъдат направени. Грима също според мен е една много важна част, защото за да изглежда един персонаж анимационен, той трябва да и в лицето да изглежда по същия начин. Затова на грима, на лицето и на перуката също отделяме доста голямо внимание, особено аз се старая максимално да се доближа до оригинала. Не всички косплеери изработват костюмите си сами. Това е въпрос на предпочитание. Има много хора, които държат всичко да им е направено от начало до край. Има такива, които или си купуват костюмите на готово, или им ги шият по поръчка, или правят, примерно, някакви само малки промени по вече съществуващи дрехи. Всъщност самото променение на личността е нещо, по което работя отпреди да сложа самия костюм, тъй като вярвам, че плечестта на косплея е също толкова важна, колкото самия костюм, така че винаги си отделям време, най-малкото няколко дни, в които проучвам героя колкото се може по-подробно, гледам какви са маниеризмите, по какъв начин говори, по какъв начин се движи, дали има някакви по-характерни неща за него, които трябва да запомня. Това дава много голяма свобода на човек да се изяви и да се държи по начин, който по принцип не би се държал. И като цяло, както е и с театъра, по някакъв начин това е един вид по някакъв начин емоционално изпускане на енергия. Най-важното обикновено при косплея е на самото сценично представяне на костюма, да си в ролята на героя,
което значи, че ако излезеш да правиш, обикновено имаме около минута и половина сценично време, в което ние излизаме. Предварително сме си подготвили изпълнение, мултимедия, музика, която да върви. Ние можем да изберем дали искаме нещо музикално, дали искаме ние да говорим, какъв жанр да бъде изпълнението. Аз преди, когато бях по-малък, ходех на актьорска школа и за мен това е един вид продължение на тази моя страст. Винаги ми е било много приятно да съм на сцена и да забавлявам хората. Поне за мен е много голямо удоволствие, дори когато не съм на сцена, ми съм сред публиката, също да остана в ролята, тъй като постоянно идват хора, те искат да се снимат. И за мен най-голямата радост е точно това, един човек като види да не каже: о, това е косплеер, а да каже: о, това е мой любим герой. Особено предно майки с деца или малки деца, които те винаги са изключително радостни, те не крият емоцията си. И с тях особено има много интересни преживявания от типа на последното събитие, което бях в Пловдив, организирано от Накама. Там имаше едно дете, което се беше облякло като Спайдърмен. И баща му дойде при мен и ми каза, аз бях Жокера, и баща му дойде при мен и ми каза: извинявай, ще може ли снимка с този малък Батман? При което детето просто ме погледна отчаяно и аз му казах: знам, разбирам. Спокойно, знам, че си Спайдърмен, така че да, децата понякога са по-възторжени от възрастните. Миналата година на Комик-кон, когато бях мъжкия персонаж с протезите и подпънките и всичко, абсолютно никой не ме е познал, освен тези, които ми бяха следили прогреса в интернет. И после, чак след самото събитие, примерно ми писаха приятели, с които дори сме си говорили на самия евент. И те изведнъж ми пишат: а, чакай малко, това ти ли беше? Да, аз бях. Вау! Най-големия ивент за косплей България е Aniventure Comic Con, който се провежда обикновено есента, септември месец. Аз горе-долу от някъде от може би 8-9 години го посещавам и в началото беше наистина едно малко събиране на хора, които са, нали, фенове на компютърни игри, на аниме, манга, отако култура, до едно огромно мащабно събитие, което абсолютно може да се конкурира с тези в Източна и Западна Европа, с десетки хиляди посетители. Има голямо висене зад сцената, докато почне самото състезание и докато трае, тъй като сме много хора. Стигаме около 200 човека на сцена. Така че след като мине тази половина от деня, вече сме свободни да се разхождаме където искаме из целите зали на Комик-кон, но това не е толкова лесно, колкото звучи, защото на всяка втора стъпка идват хора, които искат да се снимат с нас. Така че на мен лично ми е отнемало най-малко час да стигна от една зала в друга, просто да провървя разстоянието. Така, тази година имам два персонажа и единия вече загаднах, ще е от заглавието на Тим Бъртън Булката труп и това ще е Виктор. Втория персонаж също го споменах и това ще е Орочимару от супер известната анимация на Наруто. Тази година съм подготвила, т.е. се още подготвям, Корпс Брайт от едноименния филм на Тим Бъртън, който всъщност е проект, който искам да правя, може би откакто съм започнала да се занимавам с косплей. Ами, ще искам да поканя всички фенове на гик, аниме, отако и гейминг културата да заповядат на Aniventure Comic Con тази година. Наведете вашите деца или ако нямате деца, вашите братовчеди или домашни любимци не се позволяват. Но да, ще може да се забавлявате изключително много и винаги всеки един човек си намира какво да прави там. Има огромна алея на артистите, творците, които
която е пълна с художници и всякакви такива творци, които изработват неща, така че може да се види много изкуство. Освен това, освен компютърни игри, има настолни игри, има графити, има гостуващи звезди, има филмови звезди, има всякакви други артисти, които идват, така че не е просто косплей събитие, а като цяло е голямо културно събитие, което съчетава много елементи от вече както и от японската култура, така и от западната поп-култура.